Да, изборът на България, уважаеми зрители, седми опит. Дали този седми опит ще бъде достатъчен или ще продължим към осмия такъв? Тепърва ще видим на 27 октомври, когато отидем да гласуваме и изберем следващият поред 51-и парламент. Боян Стефанов, професор Светослав Малинов са тук при мен. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Добре дошли. Здравейте. Благодаря. Първо искам да ви попитам за водещата международна тема, това напрежение, което вече се разраства доста сериозно в Близкия изток, ще се отрази ли по някакъв начин тук у нас? Дори, питам смело, на политическия терен, като някаква нова разделителна линия, затова си говорихме преди да влезем в ефир, ще ми бъде любопитно да чуя тезите ви и вижданията за това. Това, което става в момента на езика на военните, се нарича ескалация. Ако продължи обаче ескалацията, може да се мине в ново качество на противопоставянето, за което дори не искам да мисля, камо ли да говоря. Ако нещата все пак почнат да деескалират, напрежението започва да се снема следващите 2-3 дена, няма да има никакво влияние, с изключение може би на цените на петрола, но и там като че ли за сега всички изчакват. Това за сега. В момента, в който стане ясно, че отговора на Израел ще бъде много силен, контраотговора на Иран или продължаването на тяхното поведение също ескалира, тогава е редно да бъдат поканени онези хора в държавата, които знаят и имат право да говорят публично, тъй като има много хора в една държава, които много знаят, но не трябва да говорят публично. Така че ще спра до тук. Дори имам чувството, че и думите по някакъв начин предизвикват и ескалират. Така разбирам че ви, да се въздържаме. Разбирам ви. Господин Стефанов. До някъде разделение има провокирано от този конфликт. То може би не е най-дълбокото и трайно разделение в българското общество. Виждаме обаче, че сред страните от Европейския съюз в обществото в Съединените щати има голямо разделение по тази тема. Защото може би една от причините е, че това, което популярно наричаме западни общества, бидейки добре материално осигурени, поколения наред там са възпитани израсли хора, които наистина дебатират на терена на идеите. Не го казвам шеговито. И винаги каузата на по-слабия изглежда симпатична. Много често това хваща съзнанието, особено на младите и житейски неопитни хора. И от една страна, виждайки консолидираната ефективна израелска държава, от друга страна, виждайки кадрите със страдащи хора, плъзгайки се по повърхността, прегръщат палестинската кауза, не задълбочавайки свой анализ какво всъщност стои зад групировката в Палестина, зад Хизбула и изобщо за целия този фронт, който е съсредоточен срещу Израел. Защото, разбира се, срещу Израел далеч не са някакви страдащи хора, нали, на семейства, които живеят в оскъдица и страдат от мизерията на войната. А с един мощен блок от сили Иран, до голяма степен Русия, от регионални и световни сили, които искат да подкопаят и унищожат сега съществуващия дневен ред, защото са решили, че не им е изгоден. При всички положения това има своето влияние върху България, но може би не толкова пряко. Консултативният съвет за национална сигурност. За това също искам да поговорим, без да ви вкарвам в разговор, свързан с сигурността и да ви вкарвам в експертиза, която в случая, нали, не е ваша. Много пъти Румен Радев, като президент на България, критикувам, че не свиква този консултативен орган. Сега належащо ли имаме политически призиви за това вече на лице? Не мисля, че трябва да го прави. В този формат, класическия, на ниво политически партии, техните лидери. Даже бих казал, в никакъв случай не трябва да го прави. На този етап. Споменах за втория възможен етап, който ако се случи, то ще бъде основната новина, не само в света, ще стане и вътрешна новина. Но докато това не стане, е редно координацията на усилията на държавата да върви по друга невидима публична линия. В предизборна кампания, повтарям, да се свика, имайки предвид и традицията, която Румен Радев наложи, да не свиква по принцип този съвет, ако сега го направи, аз направо бих бил много неприятно изненадан и това би хвърлило много тежки подозрения върху това, защо се прави по време на кампания. Така че имам доста ясно мнение, че не трябва да се прави. Господин Стефанов, вие какво мислите? Нямам свое твърдо мнение по този въпрос. Институционално нали, тези действия не са свързани. Дали държавния глава ще свика този орган, дали не в кампания,
според мен наистина не е от такова значение. От значение обаче да не преставаме да повтаряме на зрителите, че България се намира в регион, който и в близкото минало и днес е обграден от конфликти, буквално обграден. Има тлещи и потенциални такива в Западните Балкани, в Босна и Херцеговина, между Сърбия и Косово. Имаме окупирана ивица в Молдова, на практика от Русия, Приднестровието. Има конфликти в Кавказския регион и войни в Близки изток и най-силната война в Украина, най-сериозната война от Втората световна война насам. Основната причина, слава Богу, България да не е причастна към такъв тип събития. Защото, виждате, ние може да изброим много-много страни, вероятно десетки страни, които са пряко причастни към такива конфликти, е участието на България в НАТО и в Европейския съюз. Това трябва да бъде ясно на всички. Ако това не беше факт, България можеше да бъде причастна директно към такъв конфликт. Съответно, участието на България в тези блокове трябва на всяка цена да бъде продължено. И ето тук можем спокойно да минем към вътрешната политика. Чрез редовно управление, което гарантира този път и този избор. А не да бъдем поставени отново на кръстопът. Връщам ви малко по-назад във времето, чисто в политически план. Когато имахме правителство на ротация, тогава сякаш обединителната ос, спойката, беше именно геополитическата ориентация. Беше войната в Украина, която Русия води. Сега има ли такава спойка, която да осъществи на такава спойка? По-сериозно беше спойката. Имаше и съвпадение на приоритети. Влизането в еврозоната не е просто само влизане в еврозоната. Това означава специфична икономическа политика, бюджет, дефицит. Тоест това е на практика програма за управление на страната с икономически параметри, които бяха споделени. Така че не е само това. И не само това беше в основата на ротационния министерски съвет. И тъкмо заради това беше особено възмутително, според мен, развалянето на ротацията. За която, аз искам да го кажа, защото има пряка връзка с възможността да се преодолее този проблем сега. Тя беше предизвикана от ГЕРБ, но по волята на Пеевски, за да може той да се укрепи на изключително несигурното си място, както разбрахме сега, като лидер на ДПС. Сега вече, когато се виждат всички последствия, когато вече е преодоляна, според мен, заблудата, кой и защо предизвика изборите, можем да започнем на чисто и да е ясно, че възможност за правителство след тези избори ще има, ако от сега се подходи отговорно към единствено възможната формула, кабинет без ярки политически фигури и без премиер, излъчен директно от една партия, която и да е тя. Този консенсус трябва да започне да се изгражда преди изборите, защото сега е момента, в който политиците се конфронтират. И между другото, това е здравословно. Явно трябва да започне паралелно на кампанията. Научихме се поне на това. По време на кампанията политиците се конфронтират здравословно заради демократичния процес. След това не винаги могат да вземат завоя, както се казва, от конфронтация да минат към бързи коалиционни преговори. И им се налага да дават и обяснения след това, когато го правят. Тъкмо заради това трябва да подпомогнем този процес. Има ли го обаче, професор, извинявайте, виждате ли наченки на такъв паралелен процес да се сблъскват по политики, въпреки че и тук има спор какво ни представят политиците като съдържание на предизборната сергия, но има ли изобщо някакъв диалог, който паралелно върви? Аз виждам смекчаване на тона. Толкова върви някакъв диалог. Първо, не е редно да е публичен сега, и второ, по време на кампанията те трябва да разговарят с избирателите си, а не толкова помежду си политиците. И тъкмо това е този парадокс, че буквално на другия ден, в изборната нощ, те трябва да преминат от конфронтационен режим на някакъв вид преговори и разговори, когато всички всъщност са максимално, бих казал, възпалени по тема на това с какво се различаваме от другите. Но този път аз забелязвам много по-внимателно говорене. Не е казано нищо, което да е проблем за след изборите. Червени линии не виждате такива, каквито бяха рисувани предишни? Червените линии са си там, но по някакъв начин се разбира, че те са малко по-далече, отколкото са били преди. И в момента обърнете внимание, защото пак ще започнем все едно от нулата, а не е така. ППДБ вече излезе с формула, която каза, че би подкрепил. Нека ГЕРБ да се вслуша, между другото ГЕРБ не са ги отхвърли. Критикуват тази формула, но я критикуват доста умерено.
Това е формула, която ИТН беше предложил предишния път. Да, дали искрено или не. Започва да съществува вече нещо близо до мнозинство. Добре. Господин Стефанов, съгласен ли сте? Тук става интересно. Аз съм на диаметрално противоположното мнение по този въпрос. Защо? Да чуем, да. Аз смятам, че когато минат изборите и свърши кампанията, надявам се тя да бъде убедителна, а не вяла. Оптимистите, добре. Да. Че е редно да има политическо правителство. Безспорно коалиционно. Най-вероятно няма изобщо да има възможност за друг вариант. Коалиционно, червените линии не трябва да пречат то да бъде сформирано. Но е редно министър-председателя да бъде излъчен от партията спечелила изборите, както е по целия свят в парламентарни системи. И по мое мнение е редно участниците в тази коалиция да излъчат своите най-ярки авторитетни представители. Защо? Защото един коалиционен кабинет, защото той пак би бил коалиционен, ако е визията на ППДБ, равно отдалечен министър-председател, експерти, равно отдалечени министрите и нататък. Аз се опасявам, че при първата криза може подкрепата да се изпари, защото всеки ще бяга от отговорност за такъв кабинет. Когато лидерите се заложат вътре, лидерите на най-големите и силни партии, на участниците в коалицията, тогава всеки ще има много ясен политически мотив да пази това редовно управление. И то да преодолява кризите по този начин, да гарантира стабилност. Така само, че аз лично вече не съветвам нито ротации, нито равно отдалечени експерти. Само една скоба. Не искам, не репликирам, просто давам нещо, което е факт и се случи. Когато бяха заложени политическите лидери, ротацията пак се провали. Не бяха заложени до край. Добре, нямаше коалиционно споразумение. Пеевски не беше титулован като част от коалицията, но беше част от нея. Прощавайте за секунди. Защо се появи фигурата на Пеевски? Защото той беше необходим, за да бъдат прокарани законови и конституционни промени. Тези промени бяха каузата на коалицията ППДБ, която изключително напред поставя своите приоритети за борба с корупцията и за съдебна реформа. Но им липсва мнозинство. Те вкараха Пеевски, подписваха се с него, снимаха се с него, прокараха реформа, която частично падна в Конституционния съд, убеждаваха всички, че това няма да се случи. Кой носи отговорност за участието на Пеевски в предната некоалиция? Кой носи? Когато искаха да сключат споразумение или меморандум, за да е категорично ясно на всички, че Пеевски няма да участва при втората ротация и всички съмнения за това трябва да бъдат разпръснати с договор, споразумение между ПП и ГЕРБ, ППДБ и ГЕРБ, тогава падна правителство. Това го знаят всички. Аз обаче искам да се върна на това, което току-що беше казал. Всичко това, което казвате, е вярно и убедително, само че то не важи за жалост в момента за България. Всеки политологически анализ трябва да се съобразява с конкретната реалност. Да ми говорите какво е редно и какво трябва, е лекция по политология в университет. Изнасил съм и ще изнасям такива. Това е мое задължение. Дайте конкретно обаче. В България в момента да се говори, че е редно министър-председателя да бъде излъчен от първата политическа сила, означава да сте пропуснали колко пъти ГЕРБ спечели избори и не успя да излъчи правителство. Вместо да говорим какво е редно и нередно, да видим какво е възможно. Това се опитвам през цялото време да обясня. Разбира се, че не само е редно, а е прекрасно да има политическо правителство. Там да са даже лидерите на партиите. Единият лидер да е премиер, другия да е вице-премиер, третия да е външна политика. Вие какво трябва да стане, за да разберете, че това няма да стане сега? Прощавайте, на практика, че 6-7 подобно избор, говорене да означава хората, директна пътека към избори февруари. Аз искам да отклоня мисленето в единствената възможна посока, която виждам в момента. И забележете, това не е някакъв вид разговор между експерти или елита. Самите избиратели няма да понесат подобно правителство. Защо? Вие, а правителство вие трябва сам, да има. Професор, само... Не знам вие какво трябва да направя, за да се разбере, че политиката е изкуството на сега... възможното и да ми се казва... Само един момент. Тук беше казано, така е във всички, така не е в Холандия, където лидера на политическата партия Вилдерс не може да направи мнозинство. Така ще стане и в Австрия, където няма да бъде канцлер, правя ви рискова прогноза, този, който победи. Но те ще имат правителства, защото ще минат по друг път.
Добре. Искам да се разбере сега, колко е сериозно, защото... Всеки има, разбира се, теза, която може да изразява. За подобно говорене ни води към избори феврари, сега, които според мен са абсолютно недопустими. Професоре, моля ви, вие го припомнихте това. И има такъв народ. Бяха предложени надпартиен премиер, т.е. да не е лидер, да не е политик, да е експерт, да е такъв тип формула правителство. Защо тогава се отхвърли, а сега се предлага от същите тези политици, които го отхвърлиха тогава това предложение? Вие разбрахте ли, че Пеевски беше тръгнал да взима държавата на абордаж и беше внушил на ГЕРБ, че ще осигури мнозинство? Дали ГЕРБ го искаше Борисов лично, това е друга значи тема. Значи убедил и ППДБ в случая. Вие, не, напротив, ППДБ си действаше си категорично, защото се виждаше мнозинство, и аз самия виждах мнозинство, което беше ГЕРБ, Пеевски и онези, не знам как да ги нарека, свободни, независими депутати, които за жалост бяха дали под някаква форма съгласие. Тоест, ние наистина бяхме близо. Защо пропадна тази формула? Защото ДПС зрелищно се разцепи в парламента. Бяхме много близо до това да има кабинет с солидно политическо присъствие, с, между другото, премиер, ярка политическа фигура, макар и не лидер. Това се провали. Кой носи отговорността обаче към днешна дата, защото виждаме ерозия в абсолютно всички формации? Господин Стефанов. Вижте. Дори в първата, която по предварителни данни пак ще е първа, но няма да има мнозинство, за да направи кабинет само тя. Да, това ще кажат избирателите, но вижте, как да мотивират партиите, гражданите да гласуват за тях, казвайки, вие гласувайте за мен, хубаво какво заради моите политики, за да може аз да участвам в съставянето на едно, колкото и странно и нелепо да звучи, не политическо правителство. Не гласувайте за моята формация, защото тя ще излъчи премиери и министри. Значи, ако аз трябва да гласувам за някой, който ще участва в излъчването на нещо равнодалечено, защо да гласувам за него? Тогава, значи, аз гласувам за който и да е. Ема защо пък да ви защото... е проблем това? Ама, точно центърът на изпълнителната власт ще бъде равнодалечен. Точно ама, така е. Ама аз пък не искам това, аз искам убедителна кампания, в която основното разделение да бъде ясно по геостратегическата линия изток-запад. Тоест, тези политически формации, които участват в консенсуса, че България трябва да е така, там, където е сигурно. А това би следвало да е ясно, дори и с надпартиен премиер. Там, където е светло и топло зимата, а не тъмно и студено. Трябва да загърбят всичко друго. Не да изтъкват, как да кажа, личното си противопоставяне, личните си нападки, взаимните обвинения в корупция. Ето, коалицията ППДБ взела за себе да загърбя мотива, че е, нали, антикорупционна. Добре по име. Но корупция присъства навсякъде. Господа, няма да забравя брифингите и от едната и от другата страна след провала на ротацията. Как в един момент вчера са били рамо до рамо и на следващия ден, когато ротацията пропада, почва да си говорят с обръщението мафия. Става обратното това нещо, на това, което мисля, каза професора. Загърбването означава политиците да загърбят себе си. Оптимисли няма да са сте премиери, няма да са министри. Оптимисли сте, че това нещо ще бъде загърбено? Разбира се, че не съм оптимист, но един момент. Разберете, ние не можем да се държим сякаш ще отиваме на избори в февруари. Не можем да изтъкваме формули, които от сега ви казвам, че няма да се реализират. Няма да има консенсус около ярки политически фигури. И не си мислете, че никой не е съгласен, че това е най-добрият вариант на теория. Но колко пъти трябва да се удряме в стената, за да се разбере, че тази формула да на този етап не работи? Формации. Още ли трябва? Искате ли да има избори феврари? Но виждате, ние пробвахме ротация. Пробвахме неща, да, които не първо, са конституционна процедура. Да ви обърна внимание. Заради ротацията... ротацията се провали на втория път. Ние в момент имаме бюджет. Вие защо давате ли сметка как ще си приеме бюджет, ако ходим на избори в феврари? Не искам сметка, дори да го изговарям. Аз си давам сметка, че може и да не го приемем. Ние в момента имаме най-после редовен бюджет, защото имаше ротация. Добре. Или имаше ротационен кабинет. Господа, имам още много един разговор. От сега трябва да се започне да се обяснява колко е рисково подобно говорене. Какво е редно и какво не е редно. Няма редно и нередно. Има възможно и невъзможно. Просто избирателите трябва да знаят ясно за какво гласуват. Гласуват за лидери на политическите сили, които ще ги представляват. С нетърпение очаквам след изборите. Какво значи гласуват за лидери? Импотентни лидери, които побеждават и не могат да направят правителство. И затова гласуват последните години хората за ГЕРБ. Затова нека ГЕРБ да води процеса, да го лидира, но да се тръгне по правилния път в момента, за да се избегнат предсрочните избори, които като се избегнат, може би след година ще се върнем към това, за което говорите, което е нормата.
Ако не сте разбрали, че ситуацията не е по нормата, а е просто ненормална, не знам какво трябва да стане. Назидахте ни едно хубаво в ефир. Извинете, и на себе си не съм приятен, но искам да се излезе от тази криза. Не, аз пък го казвам съвсем сериозно. И на себе си съм омръзнал с тази теза за техническо правителство, но очевидно, докато тя не се реализира, ще се въртим в тази спирала. Важното е да чуем какво мислят политическите лидери по темата. Към момента чуваме откъслични така тези и отхвърляне сякаш повече. Но ще видим какво ще покажат резултатите на 27 октомври. Свикнали сме да наблюдаваме политиците как бързо си променят мнението. Даже такива, които днес сутринта ще кажете, но вечерта ще е съвсем друго. Така че чакаме да видим резултатите. Благодаря ви. Беше много искрен, откровен разговор, динамичен, за което още веднъж ви благодаря. Надявам се да е било интересно за нашите зрители. Бърза реклама и очаквам Милен Киремечев тук в студиото, защото се връщаме на финал към водещата международна тема, а именно ескалацията на напрежението в Близкия изток.